Да, здравейте хора, бандикам спря просто. Рандъм да ти спре бандикам. Добре, сега. Някое друго ниво. Това ще е по-гениално. Айде, спам. Да го наспамим. What the fuck? Да. What the fuck? Добре, това е една доста негодна построена глупост. Добре, да видим. Как по дяволите да направя това? Въпреки че ще е горе-долу възможно. Добре. Балони, нямаме балони. Така. Слагаме 3 такива. Тук 2 гуми. Слагаме къде е това? И така. Слагате един двигател. Така. Майнашки двигател. Амортисьор. Задължително с гума на цепин. Добре, сега хеликоптер. Какво по дяволите стана? Добре, взимате това. И навсякъде е готово. Добре, това чудо може да се разпадне, затова пуска и нитротата. Добре, просто ще взема едно. Така, нека да го измъдрим. Най-гениално да го измъдрим. Просто да сложим. Ще бъде нещо велико този път. Който да е хардкор. Чекайте видим как изглежда и дали върви. Постижение, това като го правим ще върви. Със сигурност. Не би трябвало да е така. Тук слагаме този двигател. Ето с качване 4 по 4.
Така. Нитро. Нитро инжекцион. Слагате. Добре, сега. Потиглете майни. Fuck! What the fuck? Damn! Бати лудото. Нека пром така. И така. Добре. Магичната 4D си нема нещо. What the fuck? Добре, това потегли. Нека просто. Така, така, тук ги сложим тя пружини. И ми дойде още една луда идея. Така. За прасето. Да му дадеш газ на Макс. Това се казва. Не! Не! Фак! Бива. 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 Латафа бати. Бати ладата. Тя се изкачва на задна гума. И той покорява Еверест на задна гума. Вау. Ето и пак. Ще се разгуби. Не! Добре. За да сме по-уверени, че няма това да стане на задник. What the fuck? Shit. Оф. Добре, най-доброто, което измислям, ще бъде малко лошо. Така. Така. Ще направим нещо лудо. Добре. Това ще е тук. Добре, това тук. Така. В момента, ако се чудите какво правя изобщо, просто ще направя нещо като бати лудия робот. Защо взим двигател? Нека малко да тролваме. Добре, сега. Някакви бати лудите ръце. Ще сложим така. Един двигател. Я бич. Така, тук може да сложим гуми. И тук така два вентилатора, да му се проветря кофата, главата, окей. Yeah! What the fuck? What the fuck?